доволен ли сте, показали отбора това, което искате да видите? Като условия, доста добре. Най-тежкият период от зимата го изкарахме в чужбина, но добри терени. С добри контроли. Смятам, че се подготвяме добре. Ако резултатите на пролет са добри, ясно, че добра е подготовката. Ако не са добри, ясно, че нещо сме върли. Благодаря ви. Колеги, имате ли въпроси? Трибуна Пловдив. Можете ли да отличите някои футболисти, които наистина оправдаха очакванията ви за този лагер в мачовете, които ви изиграхте там? Никога до сега не съм давал персонални оценки или персонални критики. Няма и докато съм тук или без значение на кое място съм, да ме чуете да го правя. Все пак е колективен спорт, всички сме заедно. Ако печелим, печелим всички. Ако губим, обикновено губим треньора. Така че би трябвало да отлича старанието и желанието на всички футболисти. Дойде малко дълъг лагер накрая. И може би накрая да тежаха някои от последните тренировки и мачове, но по-добре там, където изкарахме, отколкото тук на големия снег. Говорим ли сте от селекцията и как се интегрираха новите футболи? Няма да кажа нищо ново. Ако и вие го знаете това също, зимата много трудно си прави селекция. Трудно има свободни футболисти, които да са свободни, а които да нямат договори и също време да са класни, да отговарят на параметрите, които в България, знаете, не са много високи, независими финансови. Но се помъчихме да подсилим отбора. Мъчих се лично аз да направим един отбор, който на всеки един пост да има по двама състезатели, за да има по-голяма конкуренция. Защото смятам, че беше доста небалансиран отбор. Имаше на постове, по които имахме един състезател, на други по 3-4. По лично мое желание освободих някои футболисти, за които и доста бях критикуван. Но на бъдещето да покажа дали съм прав или не. Надявам се, че новите футболисти, някои от които се интегрираха, някои, които малко по-трудно ще има, може би. Колективът е добър. Можем с помощта на всички футболисти, тези, които са нови, няма да се чувстват на ново място, а по-бързо ще се почувстват вкъщи. Господин Миров, има ли нещо, за което съжалявате, що се касае за селекцията? Нещо, което сте искали да свършите, но не сте могли? Да, може да привлеча някои други футболисти, които нямат възможност. Затова мога да съжалявам. Беше ли отказано? Нетактичен въпрос, на който няма да отговоря. Забери. Притесняват ли ви условията, атмосферните, доста по-студено е сега февруари месец, вие се подготвихте на по-добри атмосферни условия и очакванията ви за първи пролетен, така наречен мач? Те условията, които са за нас такива, са за всички отбори. Мисля, че по-добре беше да бъдем на не чак толкова топло, но все пак са 11-12 градуса, които по същата температура ще има и след 2 дена в Пловдив. Нещо подобно, но без снег, с хубави терени. Мисля, че се заслужаваше това, което направихме, отколкото тук да седим на снега и да няма какво да правим. Така че за подготовката мога само да съм доволен, а за първия матч първенството вече чука на вратата. И ясно, че ще се помъчим да излезем и да играем добре, да победим по възможност. Да се изкачим, да се надявам още по-добре в класирането. С оглед програмата, която имаме, с оглед на това, че отборите, които са близо до нас, играят помежду си, не може да ни губят точки. Ако успеем да спечелим повече точки от преките отбори, които са покрай нас, за по-челно класиране, може би след някоя друга седмица ще бъдем по-радостни, отколкото сме сега в момента. Имате ли проблеми с контузии преди първия пролетен кръг, тъй като Мигел Анхел Луки, например, се контузи в един от последните мачове, Велковски имаше проблеми в началото на подготовката. В момента какво е положението със състава? Контузия мисля, че няма никакъв проблем. Луки в последния мач влезна като резерва и получи един спазъм на мускула. Не съм от хората, които обичат да рискуват футболистите, затова реших да поиграем мача с 10 души, дори 27-8 минути да играем с 10 души, отколкото да
накара момчето да продължи и да... евентуално да стане някаква контузия. Мисля, че резултатите не са толкова важни в контрол. Те важат отбора как се представя. И радостта е, че дори с 10 души се получиха да играят и не се почувства разликата на този един човек, който бяха по-малко. За Митко Велковски неприятна контузия се получи още в началото на лагер, но последните дни тренираше на 100% с нас. Отново, за да го запазим, и го пуснем в последните контроли. Може би от застраховане да не получи отново такава контузия на същото място. Единственият, който беше по-трайно контузия, вече доста да не се лекува, е Павел Сержо. Но и той последните 3-4 дни на тренера на пълно с отбора. Ясно, че му липсва още игрова практика. Може би ще има някакъв страх в него, за да влезе първоначално да играе. Предполагам тук до една-две седмица. И той ще бъде готов. Този Локомотив може ли да се класира в зона върх? Теоретично всеки един отбор, дори тези, които са на 7, 8, 9 място, и те могат да се класират в зона УЕФ, да влезат в шестицата и след това дори да се класират в зона УЕФ. Теоретично всичко е възможно. Има още 7 кръга в редовното първенство и след това в първата шестица още 10 за плейофите. Долните 12 мача ли са, не знае колко са. Не забравяй, че системата тази година е малко по-различна. Дори и 7-ми отбор и той има шанс да се класира за европейски турнири. Защото ще играе праг в бой с последния възможен, който е за класиране. Какви са отношенията ви с вратаря Хълби? В медиите се появи информация, че вие сте му, да кажем, ядосан за това, че е закъсня за припристигането си на лагера. Той така и иначе беше на друг турнир, но все пак малко закъсня. Това го знаете от... от медиите. От медиите, да, появи се информация. Защо не попитате медиите тогава? Вашите отношения какви са с него в момента? Обикновено имам чисто професионални отношения с всички футболисти, като всички отбори, по които съм имал, гледам отношението и дистанцията, която е между мен и футболистите, не е точно такава като на треньори на футболисти, а на малко по-близки приятели. Никога не съм гледал футболистите. В този случай също няма как да го разделя. Не мога да се разсърда на един Харубич, че отишъл да играе в националния отбор на Марокко. Имали са първенство на африканските нации. В един момент момчето много ясно, че не може да пристигне други ден, след като свършили първенство, след като свършили участие в техния отбор на Марокко. Нормално е да закъсне един баден, то не е от желание, че трябва да закъсне, а затова, че има пътуване. От Габон е трябвало да пътува до Марокко, от Марокко до Франция, от Франция до Истанбул и оттам до Анталия. Нормално това изисква своето време. Който ви е казал, че съм сърдит, може би трябва да попитате него, за да доизясни нещата. Аз лично не се сърдя на никой. Мога да се сърдя на футболистите, ако не изпълняват това, което искам да правя. Всички ще вършат грешки. Ние също не сме застраховани от грешки. Единственото, което може да ме разсърди и да ме е доста, да не изпълняват това, което трябва. Ще има технически грешки, е нормално. Мога да се ядосам от тактически. Може ли да се каже, че познавате добре отбора на Верея и има ли с какво да ви изненада този отбор? Всеки може да изненада всеки с нещо. От друга страна, предполагам, че както ние познаваме тях, така и те познават нас. Не забравяйте, че всички мачове се излъчват по телевизията. Все пак сме в 21 век, има интернет, където всяко едно нещо може да се повтаря, да се гледа, да се разузнава. Предполагам, че както те са направили всичко възможно да не разузнаят нас, за да преценят нашите силни и слаби страни, така и ние сме направили всичко възможно да научим техните. Оттам нататък вече, как ще завършим мача, не мога да кажа. Нашето желание е да сме радостни и щастливи с печалното на 3 точки от понеделник. Дали това ще стане? Ще го разберем след самия мач. Ако има желание, ако има амбиция, ако има показване на това, което тренират и което могат, ако покажат истински възможности в футболистите, мисля, че имаме възможността да победим в отбора. Един силен отбор, млад отбор за първа година в А група. Показват желание, печелят мачовете си вкъщи обикновено. Не се лъжи, са загубили само от Левски. Достатъчно красноречиво е, че е отбор, който много трудно се крадат точки в Стара Загора. Трябва да успеем.
кога се очаква да пристигне жълтата карта на словенеца Мартинович и така, за да може да го използвате в първите мачове от поредния дял? Не мога да кажа точно и не съм запознат дали е пристигнал или не, след като никой от ръководството не ме е известил. Предполагам, че няма да има проблем. Да разчитам още в първия мач, но до сега не е алармирано, че жълта карта може да се забави и че няма да го можем да го ползваме в първенството. Така че ме заварвате на подготвени, не мога да кажа. Ако имало нещо подобно, предполагам, че веднага също трябва да ме кажат от технически отдел на това. Благодаря ви. Имате ли още въпроси, колеги? Задавайте, ако нещо ви интересува. Не е срамно, тъй като в първия мач може би няма да има възможност да се видим. Това означава ли, че ще има закрити тренировки? Определено. Мисля, че няма да е приятно да има много хора на стадиона в първите тренировки. Освен това, че е студено на хората, не знам дали ще ми се идва. Може би ще ми е интересно да идват от друга страна за това, че не сме били купени. Колкото по-малко шум, толкова по-добре. А къде ще тренирате днес? И представи се. Ще се помъчим да намерим терени, на които да може да се подготвим. Навсякъде всеки си пази терените, е напълно нормално, всеки отбор си пази терените. По близките села, където можем да отидем да тренираме, евентуално там всички си пазят терените. Доколкото разбирам от студента, съм в постоянен контакт с ръководството, правят всичко възможно да намерят най-добрите условия на отбора да може да се подготвя, доколкото позволява времето в момента. На 100% не мога да ви кажа до края на седмицата всяка една тренировка къде ще се провежда. Ще тренираме само след обед. Дали ще е тук или на някой от терените на съседните села. Всеки ден може би в последния момент ще решаваме. Това важи ли за днес? Днес може ли да кажете къде ще тренирате? Днес ще тренираме на помощния терен. Една встъпителна тренировка, която след 2-3 дена почивката, която имах да видят семейство, близки, приятели, познати. И доста лека. Видови упражнения, но без, почти без пръх. Добре, благодаря ви. Благодаря.